Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще играем Minecraft Survival. Упс. Така, тук можете да си правите Merchants. Въобще Structures, Type, Cheats и Bonus Chest. Аз няма слагам, аз няма ги променям. Така, Create New World. Така, всеки път в Minecraft въпуска някъде рандом. Както мини. Игнорейте това. Пъгнал се. Те, мен ме е пуснал на айлът. О май гад. Махам се от тук. Отивам на другия айлът. От тъпво, защо ме пуска на айлът? Хм. Уирд. Найден са, what the fuck. Омага насред океана. Файлнт. Няма нито дървета, нищо. Нито нищо. Така оцеляването е невъзможно. Да се портна при хом дъра, ако има. Не, не мое. Чакай. Options. Get point и ги махам. Не, всъщност ще остава. Искам да му портнета. Така, не сте видели това. Трика знака. Не сте видели това. Да, намират... О, още един айланд. Браво. И той е без нищо. Малко грас е и тъй за кил. Сложени на рандом. На какво съм? На норма. Окей. Май, че стартирам, но свят, защото този свят беше невъзможен за оцеляване. Така, survival мод. Survival. YouTube. Part 2. Първият път са филмахме. Затова втора част. Но свят, че генерираме. Добре, това е по-добре. Това е много по-добре. Наистина, о, лак. Наистина, доста по-добре. Тай. Нека мина през тук да си отна да взема малко дърво. Много бавно са дженерейтва всичко. Чакай, чакай. Fast minimum. Добре. Така. В джунгла обаче винаги лаги. Събърнем тук, оп. Започнем и стар лаг. Ани. Добре, лаги, но не чак толкова. Скоро трябва да си по-добра компа. На карта си виждам доста крави. Тук ще такова малко да руш, отиваш убия някои крави.
за да имам храна за по-късно да изпеча. Така. Нека да взема и това дърво. Ще го направя на wood planks. Crafting table. Окей, че изкрафна бързо един меч. Извинете, но не мога да снимам на фулскрин, поради това, че нещо не става с Майнкрафт. В смисъл, с League of Legends става да снимам на фулскрин, а Майнкрафта не става. Това е проблем. Затова снимам така. Упс. А. Килин Кайлс. Гледа. Крави, които се размечтават. Най-ужасните крави. Има още. Не са стъкнати някак. Тум, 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 тум. Окей, чува ми, трябва ми, ето, овца. Добре, де изчезна? What the fuck? Бачи бързите овце. Всяка знае, че иска да ги репна. Капа на овца. Има и още. Чувам и виждам. О, ей. Туп, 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 туп. Ето това вижда, че са браунто овца си едно. Тай, да обира това и се направя къща. Къде? Тук. Окей. Така, къщата ми ще е тука. Мързима да правя къща. Така че ще я направя точно тук. Омага. Къде? Къде е изчезна? Крафтинг тейбъл. What the fuck? What the fuck? Крафтин ти е бъл изчез. О, както и дей ще направя друг. О, сега пак се появи крафтин ти е бъл. О май гъннес. Гъннес. Патк. Оф, както и дей. Така, да се крафна вратички. Да, вратички. Бахте професионалното. Както една моя госпожа е като чудесничко, чудесничко. Браво на вас. Вижте, чудеснички. Тай. Ето пак една госпожа вика вместо YouTube, YouTube-ито. Така, сега си направя къща малко по-надолу. Защото това е много красив байл, който намери. Смисъл, мапа изглежда доста красив. Чудесничко. За сега ще е това, по-късно ще го разширявам повече. Един крафтинг тейбъл ще го сложа от къде стената. Да сложа също един фърнес. Да сложа пържат стековите.
Rustic. Не мога да разбера някой защо вместо стека, вместо стака викат стека. Стека. Все едно дайте ми пържоли. Не дай, дай ми един сърбешка. Това. Дай ми един стак, стек даймонд. Дай ми една пържола даймонд. Где ще намеря даймонд пържола? Оу. Да запомня, че къщата ми там, по-късно ще изслава waypoint. Как храната ми? А, клей, не се обира. Да кина така 2-3 пигита и се върна в къщата. Добре. Фу. Една, два, защото са три пъти майкрат. Бъфнаха доста слордовите. Pigs in on the island. Killing pigs. Killing pigs. I love killing pigs. Yeah. Да махна тъмейто. Тивам пак към къщата. Аз по сървърите, дет няма рез. От начало дет няма фри рез, де. От начало справя тайни къщи. И пък въобще, ако няма рез, завинаги ми е тайна къща и обикновено ние намират с месеци. Толкова се не предсказуваме, прямо само майнари без искат ми я намират, смисъл в месеци. С месеци. То само някакви дети искат да майнат и оп, къщичка. Ма те, нали, с привати са ме приветнал и не могат да ми вземат, барат нещата от чест. Те. Мисля, че беше тук те някъде. Аз тези сървър един път не събях си от хумна, загубих там кола и дървото, което бях събрал за начало. А. Хм. Това не сте го видяли. Тей. Това е стрендж. А, ето е бе. Как не видях? То... Прайса... А, то ти... О май гъд... Ах, whatever. Сега направя малко пръчки. Again, what the fuck? Сега направим пръчки и тук за колкото ми стигне да ги спека тези пържоли. Решение, тук ще ми минато, тук ще започва, по-късно ще направя блокада от мобове да не влизат къщата. Не е блокада от мобове, не смисъл сложа врати да блокират мобовете. Бърках се. Ще продължа мината по-късно. Това ще бъде за този епизод. Извинявайте, че е толкова кратък. Просто му мързи да снимам и ме се играе и други игри ме се играят. Ме се играе в момента много Minecraft, но скоро ще снимам нов епизод. От мен е чао!